Специалистите алармират, че неоткритите проблеми с зрението в ранна детска възраст могат да доведат до тежки социални и междуличностни затруднения по-късно. Затова навременната профилактика е изключително важна. При мен е доктор Виолета Чернодринска, началник на детско точно отделение в Александровска болница. Добро утро и здравейте! Здравейте! Кои са най-честото срещани заболявания при децата? При децата има доста заболявания, извинявайте, които се срещат. Най-често срещани това са вродените заболявания и след тях идват ретинопатията на недоносене и придобитите детски очни заболявания. Но колко е важна превенцията? Дори един родител да не забелязва, че детето има някакъв проблем с очите, трябва ли прегледите на очите да се прехвърлят в едни профилактични? Превенцията е изключително важна за ранната диагностика на предотвратимите заболявания при децата и така е хубаво профилактичните прегледи да почнат след 6-месечна възраст, тъй като тежките изменения, видимите изменения се откриват веднага след раждането, докато по-невидимите за родителите изменения в очите на децата не могат да бъдат открити. Децата не се оплакват от това, че не виждат. Родителите не знаят, че децата им не виждат и затова ги водят при нас чак на 7-8 годишна възраст, когато децата вече са достатъчно голями да установят, че не виждат с едното или с двете очи, или класните ръководители забелязват, че децата не виждат добре дъската, че не пишат добре, че пишат грозно, не могат да улучват редовете. Но една 7-8 годишна възраст е, бих казал, доста късно за установяване на проблемите. Които могат да бъдат решени в по-ранна възраст. Разбира се, профилактиката е в основата на общо взето цялата медицина. Какво представлява мързеливото око? Често срещано ли е то при децата? За съжаление, мързеливото око или амблиопията е доста често срещан проблем в детска възраст. Проблемът е, че причините за амблиопия могат да бъдат много, но най-често срещания е когато очите изглеждат абсолютно нормално. Родителите не могат да установят, че детето им не вижда с едното или с двете очи и при едно абсолютно нормално изглеждащо око детето не вижда. Най-честата причина това е нуждата от поставяне на очила и колкото по-ранна детска възраст се открие този проблем и се поставят очилата, по-малко амблиопия ще срещаме в ежедневната си практика. А как се поправя, как се лекува с носенето на очила? Идеята за тези профилактични прегледи е да не се стига до амблиопията или мързеливото око. Децата не се раждат с мързеливо око. Те го придобиват, когато имат някакъв проблем. И колкото по-рано се открие този проблем, а вече може след 6-месечна възраст да откриеме дали едно дете има нужда от очила или няма, няма да има проблема амблиопия. Но въпреки всичко, ако... 6 месеца? След 6-месечна възраст на бебе. бебе. Може да се сложи на едно бебенце очила? Има очила за бебета и когато детето има нужда от очила, те трябва да се сложат възможно най-рано. А има ли разлика между мързеливото око и носенето просто, и нуждата от носенето на очила с диоптер? Ако се носят очила с диоптер, няма да има мързеливо око. Защото... То се придобива вследствие на такава нужда. То се придобива вследствие на това, че детето има нужда от очила. Да. А когато се открие в по-късна възраст, за съжаление 7-8 годишна възраст, вече родителите идват при нас, защото децата случайно са си затворили едното око и не виждат, и са установили, че не виждат с другото. Тогава пак има лечение на амблиопията. Даже напоследък тенденциите за лечение на това заболяване появяват се начини на лечение в по-напреднала възраст. Даже след 20 годишна възраст така чета публикации, че може да се лекува това заболяване. Но най-добре е то да не се появява и за това така апелирам към родителите да си водят децата на време, да им се правят профилактични прегледи. Прегледите са приятни за децата, не болят, по никакъв начин не ги стресираме и по-добре е да ги прегледаме и да установим, че нямат проблем, отколкото да ни ги доведат и да се окаже, че детето с намалено зрение. Какви са вашите наблюдения? На каква възраст родителите започват да водят децата си на специалист? Много се радвам. Напоследък все повече родители водят бебетата си при нас след на 7, 8, 9 месечна възраст, просто за профилактичен преглед, без да имат оплаквания. Но като цяло, така възрастта, която е разпространена за първи профилактичен преглед, това е предучилищна възраст, тъй като тогава
когато едно детенце тръгва в ново училище, се изисква такъв профилактичен преглед. Така препоръчително е, даже по света, първият профилактичен преглед се прави около до 3-я месец след раждане на детето, но за да не бъдем максималисти, в България така спокойно след между 6-месечна възраст и 1 годинка ние можем да установиме това детенце има ли, ще има ли проблеми, ще развие ли мързеливо око и можем да го предотвратим. Родители могат ли да забележат нещо? Има ли някакви признаци, симптоми? Ако детето криви очите, ако има някакъв видим дефект, те забелязват и го водят при нас. Но когато детето има нужда от очила, родителите не могат да забележат. Общо практикуващите лекари нямат необходимата апаратура, за да открият това заболяване на време. И точно това е проблема, че родителите не забелязват, че детето им има проблеми с очите. Всъщност, може ли да се предпази едно дете, като порасне, да няма проблеми с зрението? Абсолютно може да се предпази. Или това са гени? Гените са си гени, но гените водят до това заболяване. Но за да откриеме проблема и да го предотвратиме, всичко е ранната профилактика на очите. Когато се прояви обаче, какво трябва да се прави? Знам, аз, примерно, като съм била малка, родителите не ми даваха да чета, да уча, когато потъмно и така нататък. Такива правила има ли, съществуват ли все още? Аз не съм привърженик на това децата да не гледат телевизия, да не стоят на тъмно. Когато ни очи са здрави, те се развиват абсолютно нормално. А когато имат проблеми, родителите какво трябва да направят? Най-напред да се открие проблема и после да се реши в зависимост от това какво лечение ще препоръча лекуващият лекар. Но превенцията в домашни условия каква е? Превенцията в домашни условия, за да установите детето ви вижда ли с едното или с двете очи, затварите му едното око и другото око и гледайте реакцията. Когато детенцето е малко и не вижда с едното око, то почва и се затвори здравото око, то почва да плаче, да се дърпа, да бута ръката на родителите си. А когато реагира еднакво, когато му затворите едното и после другото око, най-вероятно няма проблем. Но въпреки всичко, хубаво да се направи един профилактичен преглед. Не е опасен, не вреди. В една по-голяма училищна възраст проблем за децата, които имат нарушено зрение, е носенето на очила. Да, поставянето им на време. Да, но това, че те се притесняват да имат очила. Това, за съжаление, е проблем, който се появява в ученическа възраст и най-вече в възрастта между 13 и 15 години, поради ясни съображения, но слава Богу, напоследък все по-често се виждат деца с очила. Има доста анимационни герои, които с очила, ето Хари Потър дори е с очила. И децата като че ли някакси по-са отворени, по-приемат носенето на очила. Даже носенето на очила понякога е модно. И идват деца при нас, които искат да си сложат очила, въпреки че нямат нужда от диоптър. Най-лесно, когато и родителите носят очила, тогава най-лесно се постави на детенцето. Но ако детето ги сложи в ранна детска възраст, то така свиква с тях, че му стават част от очите, част от визията и няма проблеми с носенето. Другата алтернатива – лещите. На каква възраст едно дете може да сложи лещи? Има ли такава долна граница? Долна граница няма. Ако едно детенце е мотивирано, то може и в по-ранна възраст, 10 годинки, да си сложи лещи. Проблемът е самото слагане и поставяне на контактните лещи. Родителите се страхуват да не навредят на детето си, детето не може да си слага само лещи. Но ако децата са добре са мотивирани, ако се занимават с нещо, което не позволява носенето на очила. Например, аз имах една пациентка на около 8-9 годишна възраст. Детенцето беше балеринка. И имаше сериозен диоптър, трябваше да й се сложи. И в името на това на сцената да се появява без очила, а детето се научи без никакъв проблем да си слага лещи. Сама да си ги слага на 8 години. Благодаря ви за всичките съвети, които дадохме на родителите.